Днес аз, Бургера и Гото се пуснахме на билд батъл състезание 10 секунди срещу 1 минута срещу 10 минути, като трябваше да построим пирамида. И за да разберете дали някой от нас построи тази гигантска пирамида, на която сте сега, останете до края на клипа, абонирайте се за канала с камбанка, защото гоним 30 000 абонати и всеки нов абонат може да напише долу в коментарите, абонирах се и ще получи сърце от мене, така че абонирайте се, напълно безплатно е. Също на 50 000 абонати ще направя фейс ревю, така че споделете клипа с приятели, за да стигне до повече хора и възможно най-бързо да стигнем 50 000 абонати, за да направя фейс ревю. А сега този клип може ли да събере 2500 лайка? Ако е така, пръснете лайк бутона и сега съм ви бавил, нека да преминаваме към клипа. Почваме след 3, 2, 1, старт! Оле, това беше грешка. Това беше грешка. Пирамидата, която стря. Ой, там е много добре се получи. Оп, минаха, минаха, стичат. Простига, бе. Не, при мен е много зле. Положението. Не, при мен е фатално. Не знам... О, слушай, цяло момчета, моята... Въпросът ми е, трябва ли пирамидата да е сглобена? Или... Може да прилича на място, където складират камените за пирамидата. Това малко... Мисъл, вижте, тази пирамида е стара. Виж сега, вяло е много вятъра. Нали, ерозия и така нататък. Някой друг, бай Иван си открадна. За стълби стават. За пирамида не знам. Ето виж, до тук добре, но тук... Но тук, да. Ето тук е гробницата, разреш. Как ти обясня? Виж, това, буквално, ето ако бях добавил още едно купче, така щеш да изглежда сякаш това ма саркофага. Деца, защо си ме изкопирал? Как съм те изкопирал, бе, пич? Виж сега, това ми изглежда като много скучна пирамида, човек, няма какво ти кажа. Какво? Да, виж, много яка. Виж, деца, значи, не знам. Ама, я твоето също е, дай да ви. Това е бетониран... Само ще кажа, че казваше уел на български. Моята е по-висок. Вижте сега, според мен това прилича на бетониран кладенец, ама о, добре, това изглежда по-пирамидско от другото, няма да лъжа. Малко. Моята е по-висока обаче. Ето, моята. Това наистина изглежда по-пирамидско от моето, няма да лъжа. Моето изглежда на пирамидата преди да я сгубят. Не, твоето изглежда на стълба. Типа какъв ти е проблема, махи се от. Би овцата. Не, аз мисля да гласувам, ама аз виждам кой победителя тече. Да, и аз го виждам. Знам, че ще спечеля. Още от самото начало, не мога да повярвам. Бургере, готов ли си да гласуваш? Майнкрафт не е същата вече. Чувствам се стар. Гласуваме ли? Айде. На 3. 1, 2, 3. Аз гласувах за бургери, но аз трябва да се дръпна обаче, да. Котика. Та пирамида е по-пирамидска от другата, съжалявам. Да, ще го запомня. Бургера печели с 2 вота, че аз малко прикривам чата, съжалявам за което. Казвайте сам кога почвам. Пускам таймера, 3, 2, 1, старт! А имаме една минута имаме. Що спря толкова бързо? Добре, моите стоби станаха невидими някак си. Няма лошо. Още, това са много малко. Колко време имам? Не знам, страх ме е да погледна, защото моето е много голямо, пък е за много малко време. Да, и аз имам същия проблем в момента. Направи голяма грешка. Не сметнах правилно нещата, но няма значение. Бургера са прави. Бургера винаги мълчи и винаги прави най-гот нещата. Не е вярно това. Не знам какво да ти кажа. Аз не знам. Не. Така, колко време остава? Колко време остава? Трябва да знам. Не знам. Чай. 10 секунди. Не бе, пусти малко времето, бе. И времето... Тича. Чакай. Времето изтича. Добре, съгласен съм. Чакай как се спира таймера. Как се спира този таймер, бе? Спри! Готово. До някъде. What the fuck, братан? Моето е много зле. Кога да отиваме първо? При Заполе? Айде, елат. Моето не е точно пирамида. Елат при мен. Чакай, не е точно пирамида, но има нещо горе-долу.
На Гото ма изкейх между. Добре, чакай сега малко. Чакай, кога го направя? Чакай. Е така ще го снимам за спомен. Чакай, пич, ти кога го направи това, бе? Абе, брат, то се читвал 100%. Брат, ти си почнал 5 минути преди да пусна таймера, е, брат. Е, не съм почнал, вижда записа. А, ти не е възможно, е, брат. Е, бъд вътре празвам, естествено. Ама... Брат, аз така... Не е чак толкова, не е чак толкова добро да е, what the fuck. Не, добро е, брат, смисъл... Абе, добро е, аз просто не знам как за толкова... Аз не знам как за толкова време слагаш толкова на блокчета, ама... Да, и аз са чудяваме, брат. Еми, даже и задните му така са тука ски. Овца, видяла ли си нещо, бе? Я кажа. Ма той някакво да е, той някакво да е направил, той да е видял, той някакво да е направил. Ти си можеш пионер, няма кажеш нищо. Ей, кажи, мушо. Не, няма да казваш мушо. Готово, време е да видим твоето. Направи го да е тик. Сочни буски. Готово, време е да видим твоето. Аз не знам това сега, приема ли се за пирамида неговото? Тя са чудя между... Не, приема са. По темата има свинкс. Приема са, да, приема са. Добре, ето го моето творение. Добре, бе. Това е модерна пирамида, значи човека се е платил, даже може да спиш вътре. Даже може да спиш вътре. Бре, ви сте супер креативни, аз съм такъв умник, брат. Виж твоето кое яко. Я видим твоето. Живе, брат. Е, пак е яка пирамида, няма да лъже. Защо не е? Защо е провъгълна? Защо не ги правите си? Абе, не знам. Трябва ще откъде да има вход. Е така изглежда, че се казваме по-добре, като има вход. Поне може да влезнеш вътре. Това е много трудно, защото то читва човек. Неговото не е пирамида. Не, виж сега, зачита съм. Ако се чудиш... Трябва за бургера да гласувам пак. Еми, да. Това влиза в темата за пирамида. Няма да намеш нещо, ако няма пирамида. Бориса. Някакво стане. Гласуваме или? Айде. Добре, аз съм готов. На 3. 1, 2, 3. Готика, бургера. Не, ми какво ти кажа, човек? Той е така, кой читва. Бургера, печели втори рунд. Не ми... Защо няма никой да... Няма защо никога не печели. Брат, този бургера винаги печели, майка му е. Брат, ние честно е. Ти с какво е с кафът? Често човек. О, има някакъв чит, като пуска ботовете и... Абе, ние ти гласуваш за него пъти, оте някой лев там. Ако са правите, какви хора сте? Човек, какво да ти кажа сега? Но той аз погласувам за него, чай малко беше. Добре. Аз съм готов, пускай за таймера. Почваме след 3, 2, 1, старт. Ай, тоя път имаме 10 минути, не знам какво може да ме спре. Освен бургера. Колко минути? 10. Аз чух 8 някакс. Да. Откъде чувал се, а? О, гото. Ми не знам, аз нещо съм... Зле съм с мозъка последните дни. Бургера пак мълчи, давай. Разбирам, да. Наш са приготви да сме изкъртени готилата и че... И да строиш, и да не строиш. Аз вярвам в себе си. Ето аз вярвам в душата на карта. Аз пак съм победител, бе, се отверя два рунда вече. Не, ти не си победител. Няма такова. Ще дисквалифицираме. Бургера, а всяка е печеле, бе, човек, ти от ли си? Давай, при мен, и при мен има. Как сме с времето? Добре сме с времето, като не питай, не искам да поглеждам, те си губя времето. Малът. Аз когато ще да казвам там, като стават 5 минути, 6 минути... Те 10 минути са минали направо. Ко направи? Не знам. Аз съм чувство, че аз направя грешката да не погледна от колко време стоим. За момента съм доволен както се получава. Аз не. Ще кажеш, че е грозно моето ли? Това ли ми намекваш? Аз съм моето горе. Аз говорих за моето. Аз за толкова време няма какво направя. Няма време ли? Пак да няма време. Е, няма е. Е, не знам. Няма време, супер много време имаш. Аз тук я знам. За мен няма време, то за тебе има, ама за мен няма. Аха. Разбираш? Допълнителното, премиум време. Не, премиум време няма да има. Pay to win време. Кой ти спрати? Това да не е грозно, бе. Бургера питай, не мене.
Те неговите неща не са грозни, ама той някак си ги прави невъзможно. Сега гледаш Тадж Махал, човек, 15 етажа, 3 кули. И аз ти смисля. Пусто не го знам, бургера, мое очакваш него. Така, моето е много зле. Не знам на кой ще е добре, ама моето е твърде зле. Уверявам. И моето не макияш как става, честно казано. Но... Добре, значи на тримата викаме, че на кефи и все някой ще спечели. Имате 3 минути и 50 секунди. Просто си гледам моето, моето изглежда отвънка, изглежда много файн. В смисъл, не знам, просто не е спечеля, аз направо не знам кой ще спечели. Аз ще спечеля, гарантирам. Имам ли време? Не. Оп. Да, смятам, че е добре. Аз съм готов. Добре. Готово, свърши. Готови свърш, сме. Свърш. Айде, бомба. Не пипайте, не пипайте. Айде. Нищо не пипам, само снимам. Да, на кой отиваме първи? Кой е готов? Кой, аз не знам какво да очаквам. Къде си? Къде си? Къде си? Оо, what? Ей, това е... Здравейте, здравейте, приятели. Не е врат. Не е врат ли? Имам ли шанс поне за една точка за взема днеска? Аз мислех, че моето е добро, брат. Ами след това, уна котка човек, аз реших, че пирамида е много общо понятие. И да. Виж как съм го направил да изглежда, че е тъмно вътре. Че изглежда тъмно. Гавен, кой е твоето? Лага гледай. Добре, добре, айде да видим какво става. Това също е яко. Изглежда като някакво стилно замъче. Това не изглежда, нали? Да, добре. Може да се влиза вътре, тук да седни. Да седниш, аз съм го направил, брат. Малко ми опира главата в трона, да знаеш, ама няма проблем. Вече яко е, да. По-разчупено с оранжевото. Готино е, готино е, файн е, не изглежда зле. Да, не е като твоето год там да е, ама... Старах се. От на теб ти е идеята, брат. Не съм малът и табъл никога. Бургера, искам бургера, брат. Това много ме съмня. Това е малко далеч, моето че. Сега ще построил Тадж Махал. Три огромни кули, вътре мозайка, наредена на ръка. Той е съмъртяна с... Некой знае какво, да, наистина некой знае какво, сега ти го казвам. Това на животното къщата ли? Не, точно. Малко не се побира бургера, е само това ще кажа. Така ти било малко. Но това е много, много, много слаба пирамида, няма да лъжа. Той би запълнил дебеля, ама... Дебеля може и да влезе тук. Може и да се пълни. Ти зато ли толкова голяма врата с тази права, брат? Три блока и бахте вратата. Да могат... Този път свинкс е по-истински. Да, това път свинк са повече макив. Да, по-тик е. Само че дето главата му сякаш много малка изглежда. А мен прилича на куче този свинк, само да кажа. И на мен е малко мя куча. Сто, не знам защо ми прилича на куче, хората могат да оставят коментар. Това куче ли или е свинкс? Как да знаем? Една от мистериите на този живот. Защо му направи такава вежда? Ти не е вежда, чакай. Шапка. Не, вежда е, човек. Чакай. Чакай да ти покажа какво искам да... Ей, това е идеята, да, виж. Ето е така. Вежда е, човек. Просто не мога да кажа, че не е вежда. И, чули, и е така, просто бам и сме демонетизирани. Аз викам да гласувам, ама... Трябва да гласувам. Там кой е? Защо бе? Защо никога не печеля, бе? Айде, на 3. 1, 2, 3. Гото стига, бе. Ще гласувам за себе си. Това е най-хубавата точка, която съм взимал. Може да не съм спечелил май, ама трябваше да компенсирам за първата пирамида, че. Никой не гласува за мен. Ето, Таур. Първи рунд, аз гласувах за теб. Не мога. Ама сега никой не гласува. Готов съм направи. Трябваше, значи няма да лъжа, трябваше да гласувам за себе си. Както видяхте, момчета и момичета, бургера спечели отново. Ако искате следващия такъв клип да не гласуваме за бургера или бургера да не участва по-добре, за да не печели, а аз да спечеля. Просто се абонирайте за канала с камбанка, харесайте този клип, коментирайте нещо позитивно долу в коментарите и чуваме се следващия клип.